Моята страст е красотата и бъдещето на децата ни. Моята страст е да помагам на хората по отношение на красота, по отношение на здраве и по отношение на това да се чувстват добре. Моята ценностна система е много сериозна и богата и включва най-вече страстта ми към хората, любовта, здравето и всичко това намира израз в единството, духа и страстта, основните ценности на Орифлейм. Моята страст е превенция на време за здраве и младежки дух. Моята страст е колкото се може повече хора да имат по-свободен, по-здрав, красив, обезпечен и щастлив живот. Моята страст е да казвам на всеки човек: имаш потенциал. Защото всеки от нас, и аз го вярвам на 100%, може да направи много повече, отколкото си мисли. Моята страст са новите предизвикателства и екзотичните пътувания. Силно вярвам в потенциал на всеки един човек. И моята страст е да вдъхновявам хората да реализират своя потенциал. Моята страст е: бизнесът ми зависи от мен. Въпросът е как да бъда все по-добър. Моята страст е да съм съпричастна. Моята страст е да помагам на другите. Моята страст е да правя промени. Моята страст е пътешествията от деца, разглеждайки снимките на хората покрай мен, които пътешестват. Мечтаях и аз да стана едни от тези хора, които опознават света. И се радвам, че намерих място, където освен уникална работа, имам възможността да опознавам Земята по най-хубавия, най-прекрасен и луксозен начин. Орифлейм. Моята страст са хората, единството и лидерството. Изграждането на доверие, на стабилни взаимоотношения и просперитет на България по света. Моята страст е да вдъхновявам хората да правят нещата, които обичат, да постигат потенциала си и да повишат стандарта си на живот.